Здравей! Радвам се, че си тук. Радвам се, че днес ще отделиш това време за себе си. Добре дошла отново в пробуждане. Днес е време да поставим на масата един прекрасен инструмент, в който да оценим къде се намираме. Като начало, какво искаме да променим, какво искаме повече в живота си. Споделям ти любимия ми инструмент – колелото на баланса. Какво ти е необходимо? Необходимо ти е тефтер или нещо за писане. И това, което ще направим, е следното. Помисли си за всички важни за теб сфери в живота ти. Влияят силно на това какво е твоето състояние, как се чувстваш, как се определяш, как се оценяш и кое допринася повече радост в твоя живот. Стандартно колелото се прави по няколко начина, но моята покана тук към теб е да заложиш на това, което наистина знаеш, че е важно за теб. Разчертаваме си листа на 8 сфери. Като тези 8 сфери ги определяме. Например, сфера 1 – личностно развитие. Сфера 2 – пари. Сфера 3 – семейство. Сфера 4 – взаимоотношения. Сфера 5 – хобита. Сфера 6 – пътувания. Сфера 7 – приятелства, социален живот. Сфера 8 – да кажем, може да е духовно или физическо развитие. Напиши това, което наистина е важно за теб. След което всяка една сфера я оценяваш от 1 до 10. Като 1 е най-ниската точка на удовлетвореност, а 10 е най-високата. След като направиш за всяка една сфера и си запишеш къде се намираш спрямо скалата, погледни отстрани какво се е получило. В кои сфери виждаш, че имаш изключително задоволство от това, което постигаш. Може да е свързано с работата ти. Може да е свързано с грижата ти за теб, за тялото ти, за духовното ти, за емоционалното ти същество. Може да е свързано с приятелствата, социалния живот, който водиш. И обърни внимание къде имаш ниска оценка. Къде имаш 2, 3, 1. И коя сфера, ако получиш повече удовлетворение, ще повдигнеш и останалите. Каня те да отделиш 10 на минути на това упражнение. Даже може просто само да запишеш сферите, да ги оцениш и остави настрани тефтера. Каня те на края на деня, когато имаш време, да се осамотиш, да погледнеш отново тефтера и да помислиш кои сфери искам да подобря. Какво време бих отделила, за да ги подобря? Какво ми е необходимо, за да стъпя една крачка по-нагоре по скалата? Ако някъде съм на 1, ако крайно не обръщам внимание на това какво ям, ако тялото ми страда, ако енергията ми е ниска, какво да направя? Към кого да се обърна? Как да се подкрепя? Така че да отида на 2, след време на 3 и колко време си давам, за да поставя тези малки крачки и да наблюдавам процеса. Искрено ти пожелавам да си отделиш това време, да направиш това упражнение и да споделиш къде си, коя сфера искаш да подобриш и какво се случва. По-долу в линка ще прикача файл с колелото, което е стандартна базисна схема, която можеш да използваш. Както и няколко въпроса за подсещане, за размисъл. Отдели това време за теб. Пожелавам ти да е прекрасно. И да е началото
на пътя за подобряване на важните неща в твоя живот. Ако ти харесва това видео, ако смяташ, че ти е полезно, да можеш да го споделиш и на други хора. Нека завихрим тази енергия. Запази си го, за да го гледаш за по-късно и се абонирай за канала или ме последвай в социалните мрежи. С обич, имай прекрасно време!